Това тук искам да убивам, искам да правя. О-хо-хо-хо-хо! Ако си търсите яки игри, периферия, джаджи или книги, купете ги от OZON.BG с промокод Clasher за 10% отстъпка. Така помагате на канала ни. Здравейте, приятели, аз съм Слави и днес ще решаваме въпросът на столетието. PUBG или Fortnite? Както виждате, зад мене е PUBG. Ще играем абсолютно наживо за първи път някога пред вас. С Fortnite имам някакъв опит, нуб съм, но все пак имам, затова аз мога да реша за себе си коя игра повече ми харесва, но вие може да пишете долу в коментарите коя игра ви кеф повече или да гласувате горе. В дясно ще има една анкета коя игра е по-яка. Така, давайте да започваме и да решаваме. Аз ще споделям моето мнение за играта, играйки. И сега виждате, че съм с акаунта на MinchuBG, който е админ в нашия Discord сервер и ми помогна, пускам един стар тук на соло, и ми помогна да ми даде един Steam акаунт, който да се свала, защото някакси не ми се даваха 60 лева за някоя игра, която може би няма да продължаваме да играем. Вие може да решите също дали искате да продължавам долу в коментарите, да пишете и да ме подкрепяте с лайкове, разбира се. Но преди да започнем, искам да ви напомня... Чакайте малко сега, какво става тука? Искам да ви напомня за раздаването на Huawei P20. Може да го видите отново горе в дясно. Ако не сте още се регистрирали и абонирали за канала, може да го направите. А сега се връщаме изцяло към PUBG. Така, знаем, че подобно на Fortnite, 100 човека на един остров бият се. Матч стартс. Така, аз изобщо не си видях киловете. Тук има ли строителство, бе, хора? Контрол, сега да видим сега. Скоуп. Геймпад не ме интересува. Камън, добре. Скока си е ясно. Walk, sprint е left shift, jump, добре. Крауч е C. Тук ще сложим контрола както си е в това. Fire, aim, добре. Reload, primary weapon. Тук променяме с маус бътъните. Нещо от сорта. Добре, сега ще ги разгледаме настройките, докато имаме. Надявам се да няма строителство, защото мен това супер много ме затруднява в Fortnite, а тук ако няма ще е по-готино. Така, ето ги нещата. Сега не виждам колко FPS-а върви играта. Не знам дали го има като опция, както в Fortnite. Show FPS няма. Направил съм си горе-долу копия на Fortnite настройките. Сега с F скачам, може би, да видим другите ще скачат. Оп-оп, вече почнаха да скачат. Не се вижда толкова добре, както на Fortnite, естествено. Аз ще мина над... Леле, острова ми се струва... О, може би по-голям. Сега ще изчакам малко. Те всички скочиха на този първи остров, но... Аз може би ще скоча... Някъде... Опа, не Space, F. Добре. Насочвам се надолу с 200 км в час, като го пусна на маля. Окей. Релиз, парашут. Тук дали не е, дали автоматично пак както на Fortnite, като стигнеш дай на височина ти скача, не съм много сигурен. Сега играя на соло, защото искам да поне малко опит. Буквално за първи път играя тази игра на PC-то. Пробвал съм е на мобилната версия. Там е безплатна. Така автоматично се пусна парашута. Ако целта е отново като на Fortnite да се намери бързо оръжие преди да те пречукат, поне това ми е ясно. Сега няма мога да се кача на покрив на сградата. Има двама-трима гада там. Така, тук оръжие няма. Тук не може да се чупат стени. Жалко. Някакъв лак. Оу, чакайте, че... Ох, чувам другите. Хайде да е някакво оръжие поне. Какво е това сега? F. Взех си хелмет, хубаво, но на мен ми трябва... Аха, F, не E. Добре, сега съм с картечницата, нали? Добре, айде ходим да убием някой. Айде, тука някой. Поне имам оръжие. А, защо е този F? Свикнал съм си с... Ето, даже това е първото нещо, което ще променим. А, не, нещо не мога да се направя. Добре, а второто ми оръжие кое е?
няма ли някой? Не. Абсолютно за първи път играя на живо хора, така че изобщо не знам за какво става въпрос. Хайде скачим горе. Определено... по-различна е. Много по-различна от Fortnite. Геймплея е малко по-рязка, като че ли хайде да намалим и DPI-а. За всеки случай да не... Това е прекрасно. Опа! Че даже се стреснах. Той тък му ще я да почна да го стрелям и ме уби. Окей. Добре, отиваме в лобито, за да направим настройките. Сега нормално е първи път да ме убият. Не съм очаквал и да направя кил. Минаха се 10 игри преди да успея да оцеля някой изобщо във Fortnite, така че не е проблем. Сега тук имаме 2-3 неща, които ще трябва да оправим. Control, Gamepad го махаме отново. Common. Сега Interact F. Искам да е E. Камера. Добре. Пускам пак старта. Да видим дали този път няма да сме малко по-успешни. Все пак имах оръжие, но изобщо не можах да оцеля някой даже. Както и да е. Нормални неща. За първи път, а вие гласувайте. Не забравяйте горе в дясно дали Fortnite е по-яка или PUBG. Съответно знам, че всяка игра си има фенове. Тази определено е по-реална. Сега извиняйте. Строежи на кули, разбиване с кирка на стени за материали. Окей. Сюжетно тази е по-реална. Някакси... Не знам, може би тип втората световна ли, нещо от сорта. Сега матчът започва чак след минута. Определено острова е по-тъпичък от Fortnite. Нищо не може да се прави. Добре, дай да пробвам да бия някой така. Яж бой, бе, яж бе. Добре, нямам кирка. Това също е. Инвентара си е и. Мапа. Ясно. Тичането го оправихме. Ето сега ми е много по-удобно. Добре. И това е нищо. Цяла минута се чака тук. Графиката... Сега, Fortnite е много цветна, много красива графика. Наистина не е толкова реална, колкото тази определено, но пък е много по-красива. Тук гледам така реални пейзажи, наистина като втората световна война, палми, пясъци. Тук някакъв се опитва да ме шамари. Яш бой, а така отгоре. Добре. Сега картата същата ли е? Може би, но от друга страна... Не, друга карта ми се вижда, бе, хора. Я пишете долу в коментарите колко различни карти има в PUBG, защото за сега виждам само тази. Ето в момента е Eject, което е добре. Тук скачат някакви. Аз мисля да се насоча към... Вижте колко по-големи градове има, леле. Тук картата май наистина е доста по-голяма. Хайде ще изчакаме още малко. Добре. Показва километрите с колко летите, което е яко. Не знам, не мога да определя. Сега първи впечатление. Fortnite. Малко повече ме кефи като чили. Тази ми е някаква така по-мудничка. О, вижте колко километър... Точно сега ли реши да пуснеш парашута, бе, войнико? Добре. Парашут се управлява по-странно. Не е като в... Вижте сега къде е. Охо, един каца на другата къща. А предметите са супер трудни за забелязване. Сега шапка не ми трябва. Не мога да го чупа това. Както при другата Fortnite, си чупите всичко. Опа! Оле, мале, два патрона само. Добре, хайде да видим дали не може да струша някой тука. Дано да има някакъв матчмейкинг, да не ме пуска срещу играчи, които са играли 500 пъти. А, не! Трябва да се зарежда! На колко кръв съм? Къде избега, бе?
Това тук искам да убивам, искам да правя. О-хо-хо-хо-хо! Кил! Сега. Е! А, мога да му взема... Хора, не разбирам къде трябва да го сложа това оръжие сега. Тук ли? Сега, а, ето, сменям си ги с... Сега, съжалявам, това е положението. Уча са хора, не знам как да ви... Защо си... Добре, да, нали уж на първата позиция едната, на втората е другата. Си хова с тази пушка и това е. Опа, някой с джипка иска да го пречукам. Я-я. С пистолет, да, с пушката едва ли ще мога да го нацеля от толкова далече, но имаме прогрес! Един кил. Така, dead cam. Връщаме се отново в лобито. Сега предстои да разбера защо не мога да смена оръжията на първа и втора позиция, за да ми е доста по-лесно. Ще трябва да разрешим този проблем, защото ето както във Fortnite имам на първото копче далекобойното, на второто лекичкото. Много по-добре ми е, лекичкото в смисъл пушката, което е много по-добре. И си ги сменям. Сега ако имах някое по-далекобойно, ще го пречукам това естествено. А, тук вижте какво качване има. Браво, бе, добре. Това ми харесва. Не знам какво да ви кажа. Първи впечатление е тази много по... При битките малко по... така по-бавно ми идва, по-бавно стои. И щом направих и кил, значи определено е по-мой тип, като скорост на развитие. Сега Fortnite е много бърза игра. Там се стои, скачаш нагоре, правиш рампи, правиш такова. Нямаш... Такива, примерно, коли, които да можеш да управляваш, което е много яко. Всъщност има и лодки тук, доколкото знам, така че определено тук има плюс за PUBG. Един много голям минус обаче за PUBG, който трябва да го изтъкна още в първите части на играта, и това е, че е платена. 30 евро струва. Благодаря пак на Минчо, че ми даде акаунта да я пробвам. Сега, дали ще се зариба, поне ще цъкам, вие ще определите долу, защото... Голяма част е и вашето мнение, дали искате да гледате тази игра изобщо в канала. Но хайде да видим каква е ситуацията. Тук сега ще падна маркер, няма ли ме? А, ето маркера, бе, хора. С десния бутон на мишката. Ясно, тъй там ще падам. Вижда ли се от въздуха маркера? Не. Трябва да е когато съм над него, за да може да развия максимална скорост. И какво беше сега? Е... Да видим колко километър ще дигнем. 230. Максимално надолу скачам. Искам да съм сред първите, които се приземяват тук. Сега играя соло. Знам, че има... Ето парашут. Знам, че има и отборни игри. За сега няма да ги пробваме тях. Ето го тук входа. Назад, бе, приятел. Опа! А, арбалет. Еми, не става. Мишката ми не работи тук. Добре, с арбалет. Това какво е? Добре, за какво ги дава незаредените оръжия? Тъпото оръжие. А, ето нещо по моята част. Не, няма оправия с тези неща. Натискам си 3 и това е. Опа! Така. Сега маус 1, маус 2. Аха, ясно. Сега ще сменим само това с това. Не ми трябва това. И ето, не мога кача сега това. Това е положението. Какво да направим? Сега тук отново има зона. Само, че малката картичка не е отбелязана на къде точно трябва да хода.
А, може и с скрола да си ги върткам. Искаме се да намеря някаква джипка. Я да видя. Добре, каква е историята на играта? В смисъл, там нещо във Fortnite е станало, 90% от населението или какво беше убито? Тая е друга карта, май пак. Принципът е същия. Намирате, падате, намирате си оръжие и почвате, ако можете, да убивате. Добре, тук се еквипнах. Слагам си нещо в това. Еми няма, докато не се науча, това е положението. Даже като за първи път мисля, че се справям. Щом успях и кил. Хайде пътни долу, бе. Warning, red zone has started. Тук това какво е? Това дали не е по-добро, а? Калашников. Не, хайде няма го взем. Какво значи red zone has started? Сега се движа в грешната посока, естествено. Добре, бе, нямаше ли някаква джипка, бе, поне тук? По-бавно се движи от на Fortnite. Явно картата наистина е по-голяма. Ето го, бе. Айде, мри, бе! Смени го това оръжие, бе. Боже господи, това е... Хайде, покажи се. Сега се крие някъде и ме дебне. Вижте го как бяга около камъка. И ще ме убие тоя. Ей, поудям. Добре, правим една последна игра. Да видим. За сега. На Кантар са нещата. Определено ми харесва, че е по-реална, но пък е много по-бавна от Fortnite. Определено. Ако мога така да кажа, ще цъкаме изцяло соло, защото искам да посвикна. Пък вие, ако искате, може да разцъкаме и някакъв тип дулс или склоц. Не знам тук дали има в тази игра, но вие ще кажете. Пишете и някакви типове долу в коментарите. По типове имам предвид някакви съвети. Не типове да ми пишете. Така, тук ако беше Fortnite на гумите, ще я да подскачам, но уви не. Като цял геймплея е много по-бавен. Направо долу ме яд, че предния не го убих. Супер слабо играем. Какво направим сега? Едва ли вие сте се справили по-добре, като сте играли първи път? Тук малко да ги понабиете. И тук има жени. Това па гол. Що си гол, бе? Така. Мача започва след една минута и все още не мога да разбера защо не мога в инвентара да си качвам на първа позиция неща и да си ги сменя с мишка. Това е много тъпо. Я, дайте да видим, да не съм аз пък направил нещо грешно сега. Не го изключвам, но... Combat... Така, ето, Primary Weapon 1, Mouse Button 2, точно тези двете където искам. Reload си е R, което е окей. Okay. Пак друга карта. Това беше първата, където играх. По-големи са, има и острови, има мостове. Това е по-интересно. Като карта, определено е по-яко, по-разнообразно. По-яко не знам, но със сигурност по-разнообразно. Къде скачаме сега? Айде скачаме. Опа. Последна игра играем, скъпи приятели, за днешния епизод по PUBG или Player Unknown's Battleground. Сега плюсове и минуси. Сега ще направя едно заключение, като завършим играта. Нека сега се съсредоточиме. А пък вие можете да решавате горе в дясно дали ви кефи играта и да пишете коментари съответно. Или да се регистрирате за нашия giveaway на Huawei P20. Абсолютно безплатно е, така че изгледайте клипа. Трябва три неща да направите. Да се абонирате за канала ни, да харесате видеото и да попълните един формуляр. Така. Успешно приземяване, сам съм, доколкото
Ей, там има една гатка, където се приземяваме далече. Оп. Така, задължително reload. Тук не. А, хареса ми как пада и гилзата след релоуда. Тук спечелиха някоя друга точка. PUBG. О, това са медкитове, които аз изобщо не знам как се използват. Медкит. Нищо не пише. Пистолет имам. И това е. Това е, не мога. Нито се сменят. Мога да го преместя горе. Не, изнервям се така. Не обичам, като не знам как се прави нещо. Видя ми се, че някой мина. Никой няма. Добре, стори ми се явно. Вече съм първоясен. Ах, това е много тъпо, че едва се виждат нещата в играта. Патрони. Бензин за какво ми е? Така. Имам две пушки. Вижте, сега успя да си ги направя двете пушки. Това ще ми е необходимо, ако има битка. Обаче пък за пистолет ще съм по-бавен. Хай ще го заредим и него за всеки случай. Да няма някакви снайперисти. Тук има ли снайперисти? Аз както се разкарвам из полето. Ей, как ми се ще да убия още поне един. Много обичам да убивам. О, тук някой отварял. Значи някъде наблизо има. Аз съм в зоната. Никой няма тук. Това е някаква раница силно за повече неща да събирам. Аха, ето това може би е по-далекобойно. Хайде да вземем патронки. Сега ще го пробвам как стреля, така че не се чудете. Има някой навън. Може би е снайпер. Опа! Снайпер. Снайпер отново. Е, не е честно, бе, хора. Сега ще ме убие. А, не е снайпер, бе. Ето го. Боже, това изобщо не е снайпер. И така, ще пробваме за последно тази игра, наречена PUBG, накратко, или PlayerUnknown Battlegrounds. Така, сега, естествено, потрошихаме предните две игри, но направих един кил. За първи път буквално играя. Същата карта. Сега, аз искам да слезна тука, където е голямото меле, като за последно. Обещавам, че след тази игра ще дам моето лично мнение за играта и вие заедно с вас, защото вие всички сте клашари, ще решим дали да продължим да разцъкваме тази игра, докато машината на Ardes е при мене. Така, пък може и след това ще видим какво е положението, скъпи приятели. За сега пускам се директно и се насочвам към мелето. Ето там. 180 км в час. Има ли други? Сигурно. Не се виждат както във Fortnite, което е малко по-гадно, защото във Fortnite се виждат и следите, които остават падайки надолу. Докато тук, може би и самата игра е под... Ето, парашут. Малко се върта като в пумпол, за да може да пада по-бързо. Не знам всъщност дали пада по-бързо така. Поне се надявам да правя нещо. А, сянката е яка. Уоу, добре, страхотно приземяване. Да видим сега тук ще имам ли... О, да. Събирай, бе, събирай. Събирай, релоудвай, че... Ги чувам вече. Излизам да... Пречукам някой. Никой няма тук. Графиката е много добра.
Наистина много добра. Какво е това, бе? Това е тази спринцовка, за кого ми е? Тук нищо. Ето го е. Един път ли няма да го отцела, сериозно? Ела ми, бе, пиле. Къде отида ти? Ето го и другия кандидат за екзекуция. Бяга ми. Ще се опитам да го пресрещна тук. Къде си, бе? Не. Избяга ми това. Още не съм свикнал с текстурите на играта и не мога да различавам много-много играчите. Затова и се озъртам като лалугер. Но този определено духна. Да. Във Fortnite много добре ви показва откъде ви стрелят. Тук и някакви неща летят. Опа. Абе, тук някъде е това. Не мога да го видя. Оръжията пък изобщо не ги познавам. Имам 19 патрона. Някаква граната си намерих, но къде... Ах, те се стрелят, искам и аз да съм в битката. Зоната ли съм? Уж в града трябваше да има хора. Те вестници, където постоянно летят, са много досадни. Със сигурност трябва да има снайперисти. Не може да няма снайперисти в тази игра. Къде са колите обаче? Ай, се чувам и мухи. Добре бе, откъде се стреляте, бе, хора? Ей, то как не може да го убият, така да ме яд. Най-ли полутваме малко. То бензин, ай ще го взема, може да си намеря пък. Това бурята ли? А, няма буря тук. Това беше. Това беше битката. На края точно ми ме уби това сега. Няма как. Няма как, хора. Това е положението. За първи път, като играеш една игра, се чуеш откъде ти идва. И изобщо поне един кил успях да направя на някакъв нов, но какво се правите така? Финални думи за PUBG. По-реална графика, по-големи карти, това са плюсовете, по-реални движения. Обаче пък някак си ми липсва остротата, някак си ми липсва интригата, нещо... така, може би и строителството малко ми липсва, макар и че никакъв ме няма там. Определено строителството прави играта по-разнообразна. Та, така, пишете плюсовете и минусите на двете игри долу в коментарите, като ги разделяте, примерно PUBG, PUBG, плюсове, еди кво си, минуси, еди кво си, Fortnite, плюсове, еди кво си, минуси. Аз ще чете и ще видим дали ни се падат мненията. Така че, да, интересна, определено интересна играта, но както всяка една игра иска доста време вложено в нея. Състезателен дух и трябва да разцъквате, за да станете по-добри. Аз даже не знам как се казват оръжията, как стрелят, какво правят. Не мога си нагласа дори как сменят, но това е при първоначалното е така. Ваше е решението дали да продължим да играем, а пък и също решавайте коя игра е по-яка. Столетния въпрос горе тясно, Fortnite или PUBG. Така, това е всичко за тази игра, приятели, за днес. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, ударете му по един лайк и не забравяйте да се абонирате с камбанка. Правим много, много готини раздавания, както този на Huawei. Не забравяйте, там е много важно да попълните един формуляр. Така, скъпи приятели, последно, чао от мен!